Продължаваме предаването. Приятно ми е, че и от ваше име, уважаеми зрители, казвам добре дошла на госпожа Корнелия Маринова. Благодаря ви. Добре дошли, госпожо Маринова. Много ми е драго да ви видя. Да кажа на зрителите, че вие сте кмет на град Ловеч. Бяхте и депутат в българския парламент, мисля в 43-то народно събрание. И второто също. И второто, и третото. Но сега сте кмет за втори мандат. Така е. На град Ловеч. Самия факт, че хората ви гласуваха втори път доверие, показва, че сте си вършили добре работата. Но аз искам да започнем заедно с вас с нещо, за да въведем зрителите в атмосферата на град Пловдив. И това можем да направим с един малък откъс от една популярна песен. Ловеч. Да. Где туда и да по света за тебе мисля аз. Ти си за мен и дом, и бряг, мой Ловеч, мой хубав град. Ти си за мен и дом, и бряг, мой Ловеч, Люляков град. Пътнику спри моя край, да видиш земен рай. Осън хисаря, баш бунар, това е моят град. Пътнику спри в моя край, да видиш земен рай. Люляците обаче прецъфтяха, но продължавате с добрите дела. Аз искам да ви честите, защото днес вие бяхте преизбрана за председател на комисията по еврофондовете в Националното сдружение на общините в Република България. Благодаря. Желая ви успехи в тази дейност. На какво ще акцентирате обаче през този мандат? В комисията ли имате предвид? Да, в комисията най-напред, защото това е много важно. Е една много тежка комисия. Оказва се, че е и най-многочислената, в която основно място, повече от 60% имат експертите, които работят в тази сфера. Ние сме на края на този програмен период. Той е 2014-2020. Предстои новия 2021-2027 година. Да. Един по-сложен период. Мисля, че предизвикателствата в него ще бъдат много повече, отколкото във времето до сега. Така че днес направихме един анализ на, на основната дейност, на успехите, които постигнахме, на трудностите, които срещнаха общините в 2019 година, като част от цялостния анализ на изпълнението на нашите бюджети. И същевременно говорихме за подготовката за следващия програмен период. При нас беше, освен експерта, секретаря на нашата комисия, госпожа Веселка Иванова, беше и господин Иванов от Централното координационно звено на Министерския съвет, който така много обстоятелствено ни разясни докъде са напреднали процедурите, както по новите оперативни програми и по зелената сделка и по ред други неща. Така че всички си дадохме сметка на самото заседание за големите предизвикателства пред нас през новия програмен период. Обаче вие имате и много предизвикателства и тук в страната. Европейските пари ще дойдат, естествено, при добре разработена програма и точно така е. Обосновани документи, които да отговарят вече на всички изисквания. Самото ни приемане вече в чакалнята на еврозоната малко усложнява нещата. И трябва да правим вече сдружения с съседни общини. Проектите няма да са на ниво отделна община. Те трябва да бъдат, да имат регионално значение. Ще бъдат оценявани вече на няколко нива. Така че наистина е много по-сложна процедурата, но може би трябва много повече време, в което обстоятелствено да изясним тези аз детайли. Аз предлагам да направим и едно специално предаване, но сега искам да ви попитам, понеже заговорихме за това. Каква е ролята на местните инициативни групи? Много се говореше за тях. При вас как е?
Ние нямаме такива, да. Тъй като става дума за голяма община. Има в по-малките общини, да, няколко местни инициативни групи. При тях също стои сериозно предизвикателство в следващия програмен период. Даже нищо конкретно така не може да се ангажира и Централното координационно звено, да. Но се работи определено, да. И за тях. Всички възможности, убедена съм, трябва да бъдат използвани в полза на местните общности. Добре, как се оправяте сега с приходите? Наскоро тук ни гостуваха кметове от различни населени места в страната и всички те са с така едно усещане за трудно справяне с положението, тъй като намаляват приходите на общините. Така е. Ако някой кмет каже, че е в добро състояние, да, би го поздравила. Наистина всички срещаме огромни затруднения. Не случайно и в Общински съвет внесох едно предложение, което беше подкрепено за временен безлихвен заем от Министерството на финансите, който към момента няма никакво движение по това наше предложение. В момента, в който внесохме предложението, изоставахме с около 1 300 000 спрямо същия период на миналата година. В момента имаме по отношение на имуществените данъци и неданъчните приходи едно изоставане от около 217 000 лева, но пък като добавим и това, че имаме и завишен план с около 340 хиляди. Може би 500 000 все още вървим назад, но говорим само за имуществени данъци и неданъчни приходи. Имайки предвид останалите приходи, там също има известно забавене. Хубавото е едно, че има известно наваксване. И аз съм убедена, да. Че мобилизирайки усилията си, ще направим възможно най-доброто в полза на общността. Но казахте доброто, направите и нещо много приятно. Вие мисля, че стартирахте нова програма за саниране. Ние не бих казала, че е нова. Това е третият етап. Етап 3. Да кажем 3. Поредната. Да, етап 3, който е от интегрирания план за градско възстановяване и развитие по приоритет на ОС 1 на оперативна програма Региони в растеж. Там има също 5 сгради за саниране. В момента сме на последен етап по избор на изпълнител по националната програма за още 4 многофамилни жилищни сгради, което на практика ще даде възможност на около 280 домакинства да се възползват от реновирането. Много е важно това за градската среда, много е важно за заетостта на хората, важно е за чистотата на въздуха, важно е за бизнеса, за да работи, за хората, за да имат заетост. И въобще това носи много, много плюсове и убедена съм, че продължаването на националната програма за енергийна ефективност трябва да го отстояваме и за бъдеще. Междувременно това е обща политика и виждане на Националното сдружение на общините в Република България и ние всички кметове подкрепяме тази позиция. Как се справихте с коронавируса и как продължавате да работите? Имате ли притеснения, защото имахте случай? Да. Ние продължаваме да се справяме, защото, за съжаление, коронавирусът е сред нас. Да. Налага се от време на време да си припомняме мерките, които трябва да се спазват. Налага се понякога, много неприятно е, но да се отменят събития, както рали кроса, който отменихме в съботата и неделя, част от националния шампионат. Да. Но така или иначе състезание без публика, не мисля, че това състезание трябва да се проведе по този. Да. Да. Следим много така отблизо какво е положението с заразените. Вчера имахме един случай на пациент в нашето белодробно отделение. Слава Богу, че... прочетох. Да, слава Богу, новината е, че целият екип от медицински сестри и лекари е с отрицателен тест, но междувременно аз и не предполагах, че ще бъде друго яче, защото завеждащия на отделението е човек, който изключително стриктно държи на дезинфекция и на спазване на правилата. Надявам се, че и пациентите, които са в отделението и които са дали проби, също няма да ни изненадат с неприятен резултат. Въобще положението е динамично и нашата работа е да следим всичко непрекъснато 24 часа. Госпожо Маринова, прочетох нещо много интересно, че бизнесът в Ловеч няма да плаща найеми, докато трае извън тази ситуация.
Ами ние за нежилищните имоти сме взели решение на Общински съвет за времето на извънредното положение, а сме дали възможност на тези бизнеси, които в крайна сметка имат ползват общински имоти, да подадат документи, и съм назначила специална комисия, която да разгледа техните документи. Така или иначе, извънредната обстановка е довела до известно ограничение в дейността на тези фирми, поради което имаме огромното желание, което обаче допълнително ще намалява нашите приходи. Въобще нещата са свързани, но така или иначе винаги съм казвала, ние сме общност. И когато ни е лесно, тогава е чудесно. Когато е трудно, обаче пак трябва да сме заедно и заедно да преодоляваме препятствията. Мисля, че вие трябва да работите, да възродите и така икономическата мощ на Ловеч региона, защото много малко хора знаят, че Ловеч е един от, смея да кажа, индустриалните градове в близкото минало. Сега ще им покажем така един много кратък репортаж, който записахме миналата година, благодарение на вас, в изложбените зали на завод Балкан. Покритие, да. Това, което излъчваме, е съвсем различно, колеги. Да. Това е друго. Объркахте. Завод Балкан. Добре, нека да кажем няколко думи с... Ето го, завод Балкан. Да кажем няколко думи за всичко това, което виждаме в момента. Това е изложбената зала на завод Балкан. Ловеч е градът, в който е имало и завод за сглобяв за самолети. И аз обичам да казвам, че един град, който е сглобявал самолети, винаги може да полети отново. Това е така наистина. Много от заводите, които са от преди 90-та година или вече не съществуват, или са променили предназначението си. За наша радост, завод Балкан продължава. Да работи. Да, среща трудности в настоящия етап във връзка с коронавируса, но това и претърпя и известни съкращения на персонала, но ние сме оптимисти и смятаме, че тези затруднения са временни и ще бъдат преодоляни. Трябва определено да се променя икономическия профил на общината, и той се променя. През изминалия мандат имаме 4 нови инвеститори в Ловеч, които са наистина с различен профил, които са и чужди инвеститори. Анса Борима, Болан България, ФОС, също немски инвеститор, Хесбургер, който също намери място да купи друг терен за драйв-ин заведение. Как стои въпроса, обаче, като ми казвате, тези неща, те са много приятни. Картината, която виждаме, показва, че наистина могат да се възродят някои от тези производства. След време това е процес дълъг, но как стои въпроса с безработните, защото в цялата страна се увеличават? Беше чудесно в края на миналата година. Процента на безработица беше 4,9. Това е един процент, който от много дълги години всъщност не сме наблюдавали в нашия град, в нашата община. Обаче в условията на коронавируса, най-напред ще кажа, че имаме около 1500 нови жители с нова регистрация. Не знам, да, това е въпрос на анализ, който със сигурност ще направим задълбочено. Това означава, че се завръщат хора, като увеличиха се хората наистина, регистрираха се в бюрото по труда, но в един момент безработицата се покачи на 10,3. Сега в края на миналия месец отново започна да намалява, което е една положителна, надявам се да се очертая като тенденция. Вече беше 9%, 9,1 по спомен. Просто смятам, че дано тази криза да не се задълбочи, дано излезем от нея по-силни, отколкото влязохме, доколкото зависи това от местната власт. И да се радваме на български мотори, български колелета. На българското колелета, производство, разбира се. Да. Това е важно, защото то осигурява и работа на хората. Точно така. Понеже така сгрешихме малко в началото и излъчихме един репортаж, който е с друга насоченост, едно покритие. Позволете да кажа. Това беше по повод рождения ден на космонавта. По повод 40 годишнината от полета на първия българин в космоса миналата година. Ние го излъчихме директно тогава, помните ли? Да. Помня, да. Но това беше едно събиране в изложбените зали на децата,
които направиха нещо невероятно. И използвам пък случая да ви попитам, доколкото разбрах, залата вече има ново име или преименувана? Точно така. Изложбената зала. Тя се наричаше Градска художествена, носеше името на квартала Вароша, но всъщност никога то ни е давано официално. Да. Това е художествена галерия, която не е имала свое име и за наше съжаление и изболка го казвам, преди 6 месеца от нас и отиде професор Теофан Сокеров, един знаменит български художник, ловчелия. Да. Човек, чиято душа, сърце е в нашия град. Ние направихме една, разбира се, директора на художествената галерия, една изложбена зала, която носи неговото име и самата галерия, която носи името професор Теофан Сокеров. Смятам, че така в нашия старинен квартал Вароша се появява още едно кътче на знаменит български художник, защото и Никола Манев е там, да. и други художници, Димитър Казаков, Мирон. Аз предлагам да видим малко кадри от изложбените зали, защото това е един наистина невероятен момент. Децата рисуват космоса. Чуваш ли ме? Можете да бъдете горди наистина с това, което видяхме, но живота е проект. На къде е обърнат вашият поглед сега? Какво предвиждате и как ще работите? Какво правим като проект или това ме питате в общината? Стана дума преди малко, че изпълняваме по енергийна ефективност тези 5 енергийна ефективност на 5 жилищни сгради и още 4 по националната програма. Предстоят да стартират строително-ремонтните работи там. Извършваме текущ ремонт на улици, още 4 в един жилищен квартал, с което на практика ще асфалтираме, ще извършим основен ремонт на всички улици в този жилищен квартал. Работим също така в индустриалната зона. Миналата година асфалтирахме една от важните улици в източна индустриална зона. Сега още една улица край Речна, за да можем да улесним достъпа и да облегчим бизнеса в неговата дейност и на практика по този начин да способстваме за неговата активност на практика. Освен това, пред края сме на един друг проект, който ни е много важен, това е за социалните жилища в Ловеч. 49 апартамента, може би втората половина на август ще открием официално, ще приключи този проект, който ще даде възможност на семейства социално слаби. Продължавате да строите? Продължаваме. Да, продължаваме. И още знаете един ли колко рядко се чува това? Поде институционализация работим. Нови жилища. Това е благодарение на европейските структурни и инвестиционни фондове. Винаги съм казвала, че е важно европейските средства да се причупват през потребностите, реалните потребности и нужди на хората. Работим също по деинституционализация на деца. Предстои да открием дневния център за деца с физически увреждания. Това също ще бъде през втората половина на месец август. Един много сериозен ремонт се наложи да направим на транспортния модул.
мост, този, който свързва входа на Ловеч от към Троян с квартал Вароша. Това е мост, да, преди покрития мост. И тук правителството оказа сериозна помощ чрез средствата за бедствия и аварии, защото наистина едно голямо наводнение така нанесе известни щети на моста, в резултат на което той ще придобие един съвършено нов вид и приятен за гражданите на Ялса. Аз искам да направим една малка промяна, колеги. Това хубаво хоро, което ние сме записали на този мост, за който вие говорите, е един приятен спомен. И искам да ви пожелая до година това да се повтори, да няма коронавирус и цялата тази красота и всички тези наистина невероятни ритми и тези млади момичета и момчета отново да стъпят на този мост. Благодаря ви, подобна радост желая на цяла България. Сега прекъсваме за кратко, за да чуем изявлението, извънредно изявление на президента на Република България. Протестът е общо национален и обединява всички възрасти и социални категории. А младото поколение на България ни изпълва с гордост и върна надеждата за бъдещето на родината. Мобилизацията на българите е израз на националния консенсус антимафия. На куража да се нарекат проблемите с истинските им имена. На решимостта повече да не се търпи корупцията и нейния чадър в прокуратурата. Срастването на властта с медиите. Дълбоката държава, която ерозира демократичните институции и закона. Тази мобилизация е огромен исторически капитал, който може да промени съдбините на отечеството и на всеки от нас. Той не е притежание на никой лидер и никоя партия, а на целия български народ. Това, което става днес по улиците, е достояние на всички български граждани, които отстояват днес своето бъдеще. Мобилизацията, която виждаме, е резултат именно на това тяхно усилие. Трябва да си даваме сметка, че мафията се храни от страха и апатията ни. Днес нашата борба за справедливост и свобода е в ръцете именно на хората от протест. Това е нашата обща кауза. Оскърбителните внушения, че хилядите българи по площадите са платени и манипулирани, че са тинята на обществото, издават арогантност, политическо безсилие и интригите на задкулисието. Лъжи, клевети и сеене на разкол. Никога народът ни не е бил по-единен в искането си за законност. В смелостта си да бъде актьор, а не зрител на своя живот. Никога народът ни не е бил по-зрял в решимостта си с постоянство и без насилие да си върне държавата, която му принадлежи, да съхрани природата, да върне справедливостта в
правораздаването, което е призвано да я брани. Да върне истината в медиите, за които плаща със своите данъци. Затова трябва да бъдем и сме длъжни да бъдем мъдри и единни, за да не допуснем да се разпилява тази обществена енергия за промяна, да не допуснем егоизма, предразсъдъците, интригите на задкулисието и външни сили да внасят разединение в редиците ни. Сметките на кабинета и главния прокурор да оцелеят с внушения и интриги. Отказът да се чуе гласа на България само удължават кризата. Доверието е загубено. И това го виждате навсякъде по площадите. Сегашният олигархичен властови модел е изчерпан и отречен от хората. Рестартирането на политическия процес и модернизацията на страната ни минава през оставка на правителството и главния прокурор и честни избори. Отново призовавам и полицията, и протестиращите за ненасилие и избягване на провокации. В този исторически за страната ни момент не трябва да допускаме да се опорочават справедливите искания на гражданите и да се разпилява енергията за промяна. Преходът започна с мутрите и ще приключи с изхвърлянето им от властта. От нас, от всеки един от нас, зависи това да се случи. Благодаря за вниманието. Така изгледахме заедно с госпожа Корнелия Маринова, кмет на град Ловеч, изявлението на президента. Аз използвам думите на президента, госпожо Маринова, за да ви попитам. Прочетох тези дни, че вие издирвате документи за Слънчев ден. Искам да ви задам така въпроса. Дано нищо не се случи трагично в държавата, за да ни издирваме някой ден документи за тези дни в България. Да, напоследък обявихме това като една акция, подготвяме и писма, тъй като благодарение на журналиста Христо Христов имаме имена на хора, техните рождени места и сме подготвили писма, които ще разпратим до техните, точно до общините или кметствата, където са родени, ще потърсим съдействие. Много малко са документите и въобще свидетелствата от това време, 59-62 година. Малко са, защото Слънчев бряг, цинично наречен така, заради диагнозата, която е поставена като смърт, за смърт на хората от това време. На практика това е било едно секретно поделение. И за това и малко неща се знаят. Бихме били много благодарни, ако наследниците на тези хора станали жертва на насилието, на терора, на това мракобесие, споделят с нас писма или документи или вещи, останали от времето на своите близки, които са загинали на това място. Мисля, че от това ще спечели мъдростта и човещината. Защото нашите основни усилия са насочени към това да превърнем Слънчев бряг в едно място на памет. Място, което да ни казва какво и как не бива да правим. Ние, човеците, ние, които живеем в 21 век. Виждам тази снимка оттам, но дано да успеете да направите, да съберете повече материали. Вярвам в това, ще положим максимално усилия. Това, което се вижда, нали, с дърветата, това е мястото, където е била трошачката. Имаме идеи за това място. Трошачката, там, където са били извозвани камъните. Да, неодавна беше една задушница, беше отслужена панихида на това място, защото тези хора на практика нямат гроб.
И това е мястото, на което можем да се поклоним ние, демократично мислещите хора. Не бива да забравяме подобни зловещи моменти в нашата национална история, защото забравяйки ги, на практика рискуваме те да се повторят. Споменахте Панихидата, но вие като че ли сте единствения град в България, който вече си има религиозно училище по православие, така мисля, че се казва. Да. Да. И наистина сме единствения град в страната. Мисля, че от миналата есен приеха първите ученици. Точно така. Миналата есен открихме училището. Свети Седмочисленици се казва то. Благодарение на негово високо преосвещенство ловчинския митрополит Гавриил. На самото откриване беше и заместник министър Таня Михайлова. То, разбира се, следва всички изисквания на закона за предучилищното и училищно образование. Разбирам, че и приема за тази година върви успешно. Продължават да се набират ученици, но ето, така или иначе... Ето да, благодаря на колегите. Да, частно начално училище, Свети Седмочисленици. Какъв е интерес към него? Проявяват ли интерес? Проявяват интерес. Децата са будни. На няколко пъти имах възможност да се срещна с тях. Ние междувременно в Ловеч, освен това, имаме една програма по православие, която повече от 15 години вече се изпълнява. Като казвам, във времето, когато още аз бях директор на основно училище Васил Левски в Ловеч. Така че ние вече изучаваме православие от години и в детските градини, освен в училищата и не само в началното училище, а и в прогимназиалния етап. Така че на базата на волята на родителите, когато те желаят, децата се записват и трябва да кажа, че съществува интерес и този интерес е траен към подобно обучение. Интересът, когато децата всъщност разказват за религиозните празници, за християнството и когато всъщност са много, много по-вещи от своите съученици. Това им дава и самочувствие, а мисля, че ги възпитава в ценности. Много е важно да възпитаваме децата в ценности. И тъй като заговорихме за деца, във вашия град се намира и един уникален зоопарк, където те могат да видят наживо наистина животни, за които вие се грижите добре. Миналата година снимахме там. Да, благодарение на директора, доктор Ивайло Станков, смея да твърдя, че и на екипа от 15 мисля души служители, които работят там, да. В момента полагаме допълнителни грижи и по отношение на клетките, и по отношение, надявам се, че ще можем и алеите да асфалтираме в зоопарка. Да, и много интересни животни имаме. В добро състояние са те, закачливи са. Да. Аз искам да ви кажа нещо много така интересно. Миналата година, когато снимахме, един колега попита доктора, какво ще стане, ако вляза в клетката с този голям мечок? Ние след малко ще го видим. И той каза ми, просто 2 дни няма да го храним. Но наистина, поддържането и грижата за един зоопарк е сериозен ангажимент. Искате ли да ви споделя нещо? Да. Наскоро излезе в социалните мрежи, излезе една тъжна гледка на болен лъв, който междувременно живя повече от 20 години в нашия зоопарк. Но знаете ли, беше доведен от друго място. Последните си години, при положение, че доколкото Ивайло Станков ми обясни, става дума за това, че те живеят 16-17 години. И междувременно неговото хуманно отношение, когато говоря за отношение към животните, той всъщност е обтривал устата на този лъв, за да може той да се храни. Такива са хората, които работят в Ловешкия зоопарк. Ние, когато бяхме там, искам да ви кажа, че те животните го познаваха. Да, и така се радваха, да, когато той приближава клетката. Не на нас, разбира се. Ето, например, този мечок, за който говорихме, и за колегата. Той е нещо от така прибран от някъде, доколкото разбрах, но както и да е. Той знае автобиографията на всяко животно, да, което е в нашия зоопарк. Това е една естествена среда, повече от 70 декара площ, така че ако минават през Ловеч нашите зрители,
Нека да видят това, което им показваме в момента, защото това са наистина невероятни животни, събрани на едно място. И ви благодаря и на вас, и на общината, че поддържа този... Да, това е цяло общинска дейност. Да. И ще се постараем при следващото гостуване отново да покажем интересни неща, но да се върнем към ежедневието, тъй като и времето ни напредва. Ще има ли вода в Малиново? Помолиха ни зрители да ви попитаме. Едва ли аз бих могла да кажа, защото всъщност ВИК дружеството е така, дружеството, което може да отговори на този въпрос. Миналия ден имахме работна среща при мен в кабинета с кмета на Малиново, господин Абдиев, и с двама от представителите на инженери и двамата от ВИК дружеството. Сложно е положението. В Малиново е правен двуетапен ремонт на подмяна на вътрешна водопроводна мрежа. Така че всъщност течове в мрежата няма в населеното място. То се захранва от 5 различни водоизточника и са установили един друг. По този повод беше дошъл и кмета на населеното на село Малиново, за да говорим дали е възможно. Поеха ангажимент от ВИК дружеството да обследват този водоизточник и дали е възможно той да бъде обхванат. Другото, за което говорихме, една много лоша практика, за съжаление, във всички населени места, е да се поливат зеленчуците, това, което се произвежда. Момента е такъв на засушаване, че и по наредба този процес трябва да бъде контролиран и забранен. Тоест, селото е стръмно, в долните части на селото и там, където водоизточниците има достатъчно дебит, имат вода през цялото време. А има участъци, в които с часове, с дни, не часове, с дни, хората нямат вода. Нека да влезем в положението им. Нека като една общност на място да се отчитат и да се уважават потребностите. Затова е въведен и режим на водоподаването в село Малиново, така че да се знае, че в определен период часови всички хора ще им бъде осигурена вода. Още един въпрос, който интересува наши зрители. Как върви въпроса с приема на документи за отчуждаване на земи за автомагистрала Хемус? Едва ли бих могла да ви кажа, но нямам информация за проблеми в тази посока. Ние сме безкрайно щастливи, че от една страна, че автомагистрала Хемус се строи, че напредва. Терени сме дали, където да се депонират земни маси при необходимост. Проблемът ни е, затова и се усмихнах, че много от инженерите, строителните капацитетите сега в момента са на магистралата и ние, общините, оставаме така малко без кадри, но и това ще понесем. Нека да има инфраструктура, защото тази инфраструктура е условие за свързаност между хората, за бизнеса, и всичко това е много важно. И тъй като времето ни доста напредна, обаче един въпрос, който е много важен. Летния сезон е с много валежи, дъждове, градушки. Какво е състоянието на язовирите в Ловеч и региона? Ние нямаме. Наскоро излезе една информация във връзка с категоризацията на язовирите. Да. Те се категоризират по реална опасност от... Степен на опасност. Степен на опасност, но не от техническа гледна точка, а от гледна точка на наводняване. Ние в нашата община, като общинска собственост, имаме два язовира, които са в първа категория, които ще бъдат най-активно наблюдавани, но и нямаме язовири в предаварийно или аварийно състояние. И това го казвам най-отговорно. Ами исках да поговорим и за културата, но това ще го направим в следващото издание. Искам да ви пожелая успех, госпожо Маринова, и най-вече успех така за това, че втори мандат вече оглавявате Комисията за европроекти към Националното сдружение на общините. И това дано да превърне Ловеч в един желан град от всеки. Много ви благодаря. Успех на предаването и на зрителите. И аз ви благодаря. Сега отиваме към протестите. Добре, реклама тогава и протестите, от които излъчваме непрекъснато няколко дни. Благодаря ви. Yes.